На 21 септември 1908 година министър-председателят Александър Малинов и целият кабинет са в Русе, където чакат пристигането с кораб на княз Фердинанд. Именно в Русе князът обявява решението си да провъзгласи независимостта на България. Царският влак тръгва през нощта от Русе и по време на престоя си тук на гара Две могили, където е трябвало да се презареди с твърдо гориво, министър-председателят Малинов написва текста за обявяване на българската независимост. Не е изяснено дали текстът на манифеста е написан във вагона или в стаята на началника на гарата. В вагона, царския вагон, е било доста шумно. И понеже той е искал да се съсредоточи, вероятно е слязал от влака и е присъствал, влязвал ли в стаечката на началник гарата и там е написал манифест. За случилото се на гарата се разбира по-късно от спомените на Никола Мушанов, също министър в кабинета. 100 години по-късно, по инициатива на студенти от клуб Съхрани българското и Национално движение Българско наследство, се направи предложение до Общинския съвет в Две могили тук да бъде поставена паметна плоча. И всъщност дадохме гласност на този не толкова популярен факт сред местната общност. В лоето на ЖП гарата в Две могили има информационна изложба, която разказва за стъпките, по които се стига до независимостта. Казаха, че на Две могили е първото слизане за подписване на такъв договор. Нещо. Гордея се, че България е една шепа, обаче трябва да я има навсякъде и да я познават. Жителите на Две могили са горди, че точно там се е случило това важно събитие в българската история.